Какво става, хора? Аз съм Ради БГ и днеска ще ви покажа всички апдейти на StickWar. Обещах ви един такъв епизод да ви покажа всички апдейти, които са на Макс. И ето, както виждате, всички апдейти на Макс. За кастъла всичко е на Макс. Миньорите, мечоносците, стрелците, спартанците, магиосниците и великаните. Искам да ви кажа, че преди да не може това да се получи, всичките апдейти, на един кампайгън. Сега аз като приключих кампайгъна, ми даде да реплей на всички нива. И на всяко ниво ми даваше по 2 апдейта. Мисъл, нали, като повториш пак едно ниво, ти дава по 2 апдейта, казва ти ги дава. И така по 2 апдейта успях да си апдейтна всичко на Макс. И така, ето това ви обещах. Моето обещание се спазва и от мене.